Дрес-код, пиано бар. Предаване за всички българи, където и да сме. Здравейте, приятели! Вие сте отново с Дрес-код пиано бар и BBR TV България. Намираме се в читалище Надежда, Велико Търново и празнуваме 145 годишна. До мен е един красив мъж, това е Момчил. На здраве, Момчил! Той също празнува. Ще го видите като водещ на празничния концерт, но аз ще му задам един въпрос. Как се чувстваш ти сред обществото на едно толкова старо читалище? И какво правиш тук? Как си избрал да бъдеш сред тях? Първо, как се чувствам? Вълнувам се много. Вълнувам се, защото аз съм запознат в основи с историята на читалището, знам как е основано, знам колко велики народни събрания са проведени тук и знам какво се е случило от историята на България в това читалище. Аз попаднах с музиката, с хор Царевец. Исках да стана хорист и по този начин попаднах в читалище Надежда. Чудесно, ти имаш много приятели тук. Как мислиш, младите хора интересуват ли се? Ще дойдат ли? Има ли млади хора в обществото на читалището? За съжаление не можем да правим изключение от общата картина в страната. Това, че ние в голяма степен не сме свободни в мисленето си, а мислим предимно за насъщния, ограничава хората да идват в читалището. Има ли бъдеще читалището? Изобщо българското читалище, според теб? Има. Самата дума възрожденско, възраждане означава много. Тя е толкова наложена в обществото, че почти не осъзнаваме това за каквото става. Просто ако се замисли човек какво значи възраждане и ако прознава периода на възраждането, ще осъзнае колко много и колко важно е това нещо. Читалищната работа ще продължи. Няма начин да не продължи. Хората обичат изкуството. На здраве и честит празник! Забавлявай се! 145 години Народно читалище Надежда в град Велико Търново. 145 години, които ни вълнуват и изпълват с гордост, защото завещаното от дедите ни родно читалище ни събира и днес на своята 145-та годишнина. Събира ни, защото читалището ни дава светлина, учи ни народолюбие. Извисява духа към познанието и човек българското. Учи ни да обичаме свободата. Иска от нас да бъдем българи. Да вървим по следите на традицията. Да имаме памет. Още Левски е казал, читалищата са нужни наред с пушките, книгите и училищата. А Захари Стоянов пише, читалището е алманах, университет, училище, средище за култивиране на любов към отечеството. За читалище Надежда академик Иван Радев написа, като всяка рожба на възрожденското време, читалище Надежда е заченото с вяра, надежда и любов, съгрято от чист родолюбив полет, като въплъщава градивната философия на възрождението. Уважаеми госпожи и господа, добре дошли на празничната вечер, посветена на 145 години от създаването на Възрожденско читалище Надежда. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, пожелаваме приятно настроение с празничния концерт с вяра, надежда и любов. На сцената естрадно студио Румина. Ще
читалище Надежда е смесен хор Царевец. Да заповядат на сцената. През 70-те и 80-те години хор Царевец получава най-високо признание у нас и в чужбина на международни хорови конкурси. Положеният труд от диригента маестро Върбан Рангелов и хористите е огромен. Над 30 нови творби от български композитори са посветени на хор Царевец и над 30 са творбите от чужди автори, прозвучали за пръв път у нас в негово изпълнение. От международни конкурси хорът има 4 първи, 6 втори и 3 трети награди. От национални фестивали 9 златни медала, 2 сребърни, грамоти от международни фестивали и конкурси 27. Орден Кирил и Методий получава през 1973 година. Усещам присъствието там някъде горе на маестро Рангелов. Нека почива в мир. Той се усмихва и се мръщи едновременно, защото ще чуе изпълненията на любимата си рожба хор Царевец. Но вече 5-та година диригент на хор Царевец е маестро Диан Диханов, бивш диригент на Националния гвардейски оркестър. На пианото Роза Стоева. Заповядайте. Domine,
даже шорохи, что здесь замерло до утра. Если бы знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если бы знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. My little town blues, they're melting away. I'm gonna brown the side of it, you know, if I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. Очи сгучили, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас я в недобрый час. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас я в недобрый час. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
snad увидел вас, явный добрый час. Не бихме го представили по-добре тази вечер от професионален ансамбъл за народни песни и танци „Искра“. Благодарим на нашите приятели от читалище „Искра“, че са заповядайте на сцената. Главен художествен ръководител Борислав Ангелов, диригент на оркестъра Лъчезар Иванов, ръководител на вокален квартет Кремена Аврамова. Нека затопти българското ни сърце с народните ритми.
мен е още един празнуващ. Това е един специален човек, който току-що направи своето дарение за 145 годишната на читалище Надежда. Представям ви художника Сашо Филев. Как се чувстваш днес? Щастлив ли си? Особено съм щастлив, защото съм един от хората, които са израснали в това читалище и този храм на неопомена, този храм на образованието, на културата въобще не ми е чужд и се чувствам съпричастен към всички негови традиции, към всички негови прояви. Особено съм щастлив, защото за нас е голям празник. Честит празник и на Сашо Филев. На здраве! Сега при мен е една приятелка, дългогодишна културна радетелка. Това е госпожа Велика Иванова. Тя дълго време работеше в името на културата и за културата в община Велико Търново. Винаги е била част от читалище Надежда. Днес е тук на техния празник. Кажи ни, как се чувстваш днес? Ти вече си пенсионер, да? И все пак продължаваш да бъдеш в читалището и участваш активно в културния живот, нали? Благодаря ви много. Действително аз съм дълбоко свързана с читалище Надежда и може би е редно да кажа, че брата на моя дядо е основателя на читалище Надежда. Така че кръвта ми е тук, духа ми е тук, духа на предците ми е тук и тази 145 годишнина ме кара да се чувствам горда от това, че корените ми са дълбоко. Аз действително съм пенсионер, но човек, когато се свърже с Велико Търново и с духа му, аз претендирам да съм много свързана, винаги остава млад и верен на тези, с които е тръгнал. Читалище Надежда е едно от местата, където аз се чувствам добре, обичам това читалище и знам, че нищо няма да го... не може да бъде помрачена и славата му, и приноса му за Велико Търново. Мисля, че това е много важно. Точно така. Благодарим ти от сърце. На здраве, честит празник и на теб. Айде. На здраве ти, Тук съм с екс-секретаря на читалище Надежда и настоящия секретар на читалище Надежда. Стани, ще се видим после, но ще говорим сега с госпожа Бъчварова. Виждам сълзи в очите ти. Как се чувстваш днес на рождения ден на Народното читалище? Изключително радостна, изключително развълнувана, защото аз влязох в читалище Надежда през 1972 година и до днес съм член на читалището. Направила съм преди години и моите внуци членове на читалището и те продължават да членуват тук. Студенти са сега, но знаят какво значи читалище Надежда в живота на тяхната баба. Всъщност аз направих неволно една грешка. Госпожа Бъчварова не беше секретар на читалище Надежда, а председател на настоящия съвет, да? Но в 1972 година влязах като член на настоятелството. И тогава влязах като млад човек с задачата да привличам младежи в читалището като членове. Тогава на читалището имаше много формации. Имаше самодеен театър, после хор Царевец, който и сега поддържаме. Имаше и други формации, които се нуждаеха от нови сили, така, от млади хора да влизат и да поддържат дейността. Повече се опитах, аз съм и като музейен работник, така, с беседи, с лекции, с популяризаторска дейност за историята на читалището. И така минаха годините. В тези 42 години, в които аз съм член на читалището, 40 години имам член на настоятелството, а имам 19 години председател.
тези 19 години бяха свързани с най-трудните години на преход от 87 година нататък и благодарение на настоятелството, благодарение на служителите, особено активната дейност, работа на Таня Петрова, секретарката дългогодишна. Вие работите много добре заедно. Да, тя е много отговорен човек и е много инициативна в сферата на читалищната дейност. Това е от голямо значение. А имахме членове на настоятелството сърцати хора. Разбира се, директорите или пък преподаватели от двете училища на територията. Но тогава кварталът беше, както се казва, от староседелци търновци. Хора свързани поколение наред с Търново, тук родени, тук израснали, тук работили, тук живяли. А сега това население го няма. Живущите около читалището са много малко. И това води до по-малък интерес към читалищната дейност в днешно време. Но се стараем тези търновци от този квартал, които отидоха да живеят в новата част на града, те помнят, знаят читалището и идват. Ето клуба по битова култура. Там са само възрастни жени, които знаят какво е читалище Надежда за културата на Велико Търново и макар и от всички живеят от пазара нагоре, но тук идва всяка сряда. Той е дух, означава много. За всеки, който е усетил какво значи една читалищна дейност, независимо за коя част на България, той го носи в себе си, докато е жив. Ето това е, докато съм жива, любовта ми ще бъде огромна. Много трудни години бяха, когато трябваше салона да се намери средства и благодарение на първия проект той е реставриран по договор между общината и Конфедерация Швейцария с едни средства, които дадоха възможност ние днес да се радваме и да бъдем в този обновен салон. Пожелай нещо на читалище Надежда. Пожелай нещо за бъдещето. Пожелавам възрастните да придадат любовта си към читалищната дейност и култура към по-младите поколения. Аз съм убедена, че читалището ще го бъде. То е преживяло много трудни моменти, но ще го има и в бъдеще. И докато има такива като вас, като тебе, скъпа Мирела, защото ти толкова много направи през годините за нас, за читалището, с голямата си култура, с изключителната си музикалност. Можем само да ти благодарим и да се надяваме на по-голямата си подкрепа в бъдеще. Благодарим, надявам се, че с нашите предавания ще успеем да достигнем до още повече хора, защото ние сме поели тази инициатива за всички българи да бъдем заедно, обединени, свободни, осъзнати. На здраве, честит празник!
Ето, намираме се в празния и утихнал салон на 145-годишното читалище Надежда във Велико Търново. Вече всички си тръгнаха, изпихме и последната чаша вино. Тук сме с секретарката Таня Петрова и моя дългогодишна приятелка. Искам да те попитам най-напред, за да кажем на тези, които не ни познават. От колко години си секретар в това читалище? Аз не мога да ги преброя. Тук се пенсионирах, започнах доста млада и може би 25 години. Четвърт живот? Може би, да. Как се чувстваш, у дома ли? Напълно се чувствам у дома, дори по-добре, отколкото у дома. Сега ми кажи, видяхме какъв концерт току-що направихте, всички хора, които дойдоха, всички овации, емоциите. Какво ти коста това? Това е удоволствие първо. Човек не може да работи в читалище без да носи такъв заряд, без да носи ентусиазъм, без да се себе отдава и да не жали себе си. Въобще в читалищата хората, които работят, трябва да имат възрожденски дух. Трябва да носят това в себе си и да не жалят труда си. Така че за мен беше истински празник, истинско удоволствие, труда и нормално, като във всяка професия. Аз си обичам професията и работя с удоволствие. Аз самата съм била доста време покрай теб в това читалище. Видяла съм 2200, правили сме какви ли не неща. И ти се радвам наистина от сърце, че продължаваш да дързаеш, че имаш този ентусиазъм и си безкрайно отговорна. Кажи ми, сама ли си? Има ли хора, които те подкрепят? Труден е въпросът, защото човек никога сам не би оцелял в читалището. Сам не можеш да работиш. Трябва да имаш екип. Много се старая да увличам хората около себе си, дали са служители, дали са самодейци, членове на читалище, дори настоятелство. Ако ти не работиш с жар, не можеш да разчиташ на тези хора. Те се увличат заедно с тебе и ги караш да дават това, дори което не могат. Така че без екип не може да се работи. Има нещо, което вероятно хората не разбират. Ние правим тези предавания за българите в чужбина, но се надяваме да ги гледат и много българи в България. Сигурна съм, че повечето хора са чували и знаят за читалищата, но изобщо не си обясняват що е то читалище, как работи тази структура. Кажи ни с две думи, как се управлява едно читалище? Аз зная, че има управителен съвет, настоятелство. Читалището е една от най-старите културни институции и най-демократичната при създаването си и в своето управление. Висш орган на читалището, това е Общото събрание, след което следва настоятелството. На своите заседания то взема решения, а още повече, че читалището изпълнява и държавна задача. Ние сме юридически самостоятелни лица, но изпълняваме и държавна задача. Поради тази причина Министерството на културата всяка година отпуска на всяко читалище, което е регистрирано в съда и към Министерството на културата, субсидия. А тя се определя като фонд работна заплата върху щатните бройки. За жалост, това е доста устаряло като начин на разпределение на субсидията, тъй като в едно читалище някога е имало 30 щатни бройки, в друго е имало 5 щатни бройки, но в днешно състояние читалища търпят развитие, някои, други са поизостанали своето развитие, така че няма точно определен критерий за сега, по който да се определя тази субсидия. Много често ние правим и такива писмени изявления на Конгреса на народните читалища, който сега скоро се състоя на 11 май. Отново изпратихме декларация да се преразгледа това субсидиране на читалищата, да има промяна в Закона за народните читалища, по който ние да бъдем спонсорирани по някакъв различен начин, да има облаги за читалищата, които имат активна читалищна дейност и да отпадне тази архаичност, разпределяне на субсидия по заварено положение, щатни бройки преди 15 години. Ако едно читалище иска да разкрие формации, то трябва да намери начин да осигури средства, за да плати на художествен ръководител, за да издържа тази формация. Но това е все по-трудно. Спонсорите са все по-малко. Е истинско изкуство в днешно време да се намери човек, който да спонсорира читалищата. Така че ние основно разчитаме на субсидията от Министерството на културата
и на читалищна дейност, която носи приходи. Това е отдаването на помещения под наем. За жалост, това не е нещо, което би следвало да бъде основна дейност и не на читалищата, но е необходимост, за да можем да оцеляваме и да се развиваме. Едно време читалищата са били много важни в обществото и те са били поддържани изцяло от хора благотворители, хора, които са дарявали, буквално са давали собственост на това читалище, земя, сгради. И всички хора, които са участвали тук, са били първите театри, тук са били първите състави, фолклорни и други, са били самодейци. Да? А сега, както казваш ти, е необходимо да се набавят средства, да се намерят спонсори, за да се издържат формациите. Има ли бъдеще читалището в България? Разбира се, че имат бъдеще. Читалищата имат бъдеще. Ние сме такива културни институти, читалища, които са непознати в света. Това е нещо уникално. Няма как да бъдат тези читалища така закрити. Ако едно читалище не развива дейност, ако няма необходимост от него, ако то дори няма и библиотека, или ако има, но тя отваря 3 пъти в месеца, защо е това читалище? Така че в големите селища и в селищата, където читалището е единствената културна институция, те са много необходими. Зависи и от хората, които работят в читалищата. Те правят така, че читалището да бъде търсено и да е в услуга на обществото. Пожелаваме ви от сърце да ви има, да сте работоспособни, да имате още по-голям ентусиазъм, да се радвате на млади хора. Своите благодетели. Точно така, да има и млади хора, които да идват тук, да участват, да припознаят това място като своето място и читалищата да продължават да съществуват. Честит празник! Благодаря. От старопрестолния град Търновград до Царевград останете с нас. Дреска от Пиано бар, BVR TV България.